И здравейте, зричета, аз съм Глитас и с мен е... Ето. Да бъде Games, BG. И Ага. днеска искам да кажа нещо много важно. Няма се ли гавим. И това е нашия сървър. Ме това мотив, тук мини Games зоната. Особено как се е направил тук. Да, завръщам се. И да, това е на Феников сървъра. Първо искам да го рекламна. Стартува BG. Не, че има много абонати. Повече другата има. 15 абоната. И да. Ето. Тук още се развива сървъра. Има яки места. Има не чак толкова си яки. Има прилатофини, има селски. Каквито си поискате места има. Тъй, че няма какво да говорим. И кажи нещо интересно. Какво? Освен, че има 1 милион мини-геймс. Да. И всички ти върват без проблем. Ага. Само някой. Да. Пътечето е бъгнато, все още се оправя, TNT върви перфектно. Vampire Z има, това е най-важното, има Vampire Z в непремиум сървър. Добре, както и да е. И в предишните епизоди не можах да ви покажа моят скин, който е нов. Имал съм 3 скина, то сме последния, чакайте, че... докато ги научкам. Ето го. Колко отново? Нова ми скин, направим Феников лично. Нямаше какво да правим, го направим. Така ли беше? Не, няма такова нещо. Ето Г. И отпреди доларче. Как е скина ми? Мен ма кефи, който каже, че не... Чакайте, че... Да, който каза, че не го кефи, не ме интересува. Старият ми скин беше някакъв много тъп. По-старият беше някакъв средно як. Но това с на Hero Gamer нещо... В началото ма кефише, накрая не ма кефише. Даже мислех, че не е правилно в него, макар. И да, това аз тук пак съм се го строял. Фенков е строял основно в началото на сървъра. Както и да е, сървъра се развива в момента. Има около 4 човека. Искам още повече, още повече. Някакъв мрънказол. Скамс, кой е то се? Няма се на представа. Защо получих тук 132 компаса? Не знам. Не си оси ги от някъде? Както и да е, сега ще ги свърля. Ще прогледам на клипа дали като не съм минал през портала не съм ги получил. Защото е много вероятно. Да, мисля това бъде клипа да ни бъде много дълъг. Ще слагам още 8 рам. Купих ти, като и да е. Купих си Call of Duty Ghost. И... Не съм се купил. Как ще се купя? Как ще дам пари за Call of Duty? Дал съм един път, стига толкова си. Така. Имам Не. Battlefield. Няма такова нещо. Да. Феников е свидетел, че аз съм си купил много игри. Основно Феников е свидетел. Които не ги играй. Играй ги, Battlefield 3 е игра. Не съм играл давно. Far Cry... да, загубих паролата. Като казах, не играй. Играй Garry's Mod, играй Counter-Strike Gold Offensive. Играй Napoleon Total War, играй Shogun 2 Total War. Играя Medal of Honor и продавам целият пак на Medal of Honor от само без първата, защото вече съм се изстрелял на компютъра. Събирам пари да си купя лаптоп за изкъщи, за навънка. Да, много събирам пари в момента, защото криза е, България е бедна. Slack 39, Slack Party, ще сложа линк в описанието за Slack Party. Да, ето. Влях с роли, вече открих бъгови на спавна. Не съм.
сложа линк за Slack Party или няма да сложа, защото пише плюс 18, те, че които от вас са на под 18, както мене, до който кой го пука, да, аз съм гледал. Както и да е, ще сложа линк. И да, абонирайте се за Феников, да Bunny Games и трябва да си оправя профил малко. И няма да кажеш чао? Чо? Бăi, не, Майнкрафт ще ми върви с 30 паса, пък съм си го купил. Бăi, дай Майнкрафт съм си купил. Най-важната игра за брой. Както винаги. Може би те разбраха, какво щегата каза, че е такова. Те знаят отдавна. Че имаш скин. Щом играх един път в премиум сервер, тъй че са разбрали. И той играх, и той аз играх в премиум сервера. Да, ама ти вече си го намерил. Си вижте, Slack 39 с дъма броня. И като загорям за премиум акаунт, трябва питам един да ми даде активи. Да цъкаме някой хайписъл. Викам, като каза това за Майнкрафт премиум акаунт, ще питам тук един майк, той може да ми даде един акаунт. Ще подаря един гиф код за задължение. Не си трябва. И той правиха гивой, аз се записах, не си спомням на кой гивой е. Без гивой, всички гивой, човек. 0,00001% може да спечелиш. Да. Аз много съм ядосна, като правих още гивой. Не дават премиум акаунти, това много ме дразни. Защото някак откъде да намеря премиум акаунт. Не за мен, не за Феников или за някой друг приятел. Аз кога намеря много съм на гивой. То старите премиум акаунт, ако ни бяха смени паролата, можехме да снем в Hypixel. Да, но аз ще ги спрях да играя и те след това явно нямах късмет. Че да, на тип ти оттъпя, до някаква степен. И да. Отивам да погледнем малко тенките. За край. Не пипчи пляс. Тенти. Ще видиш на клипа, че съм гърмял. Чай, тук... Може да пуска, да, това е, може да го обиса. Да, това ме главата без слушалки, без нищо основно. Без слушалки, без очила. Чакайте, сега се качвам тук горе. Да, няма ги главите. Това да отидем в къщата ми. Да ви покажа. Това грозотия съм се спретнал. Мен ма кефи. Кой е лаги ли? Не, лаг не е малко. Ето, вижте, къщичката е малко кипричка. Колкото за украса и стената на главите това е Феников. Това тук. Това тук е Феников. Това съм аз. Това е някакъв маняк. Да, основно това е Феников. Виждате, неговата коса, както в истинския живот е по-средна, ако му в истинския живот е по-рунтава. Да. Да погърмим. Аз предпочитам да ти кажа да спираш клипчето, защото после не знам колко време ще му конвертваш. Колко минути е станало? Да, знам, може би около 7. На 7 минути колко се конвертват. Кой го направи от Bedrock? Около 15. Димо, това тук от кой го направи от Bedrock? Кой е от Bedrock? Ще видиш на клипа. Окей. Някой тук се играл с World и ни направи една голяма плоча от Bedrock. Само да трябва да сложиш, що се спълни за крадението е. За? Дед като храниш нищо изписва името. И сега за край на клипа ще направя една експлозия. Пенков няма да разбере. Берете по нищо. И експлозията на деня. Малка е, още иска. Да, макар че на мен ми лагна като за 100, но малка. Малка експлозия беше, бърза. Да, в момента ако не конвертвам клипа, но качвам 2 клипа в YouTube Page. На кое? На моите, на Vampires, на Power Match, на Марио. Как да си ги сложим? Добре, както и да е. Чао. Чао и от Феников. Който нищо не казва.
Какво да кажа? Чао. Чао! Аз при малко казах чао, ама явно не беше чао. Не беше чао, беше легално. Еми, чао.